Пентаграмът е символ на разумния човек в пътя на неговото развитие. Човекът, изправен с ръце протегнати в страни, представлява жив пентаграм. Тази част на паневритмията се играе на групи по 5 двойки, които се движат и се разменят местата, описвайки при движението си петолъчка вписана в кръг. Цялата фигура се изпълнява 5 пъти, при което всяка двойка преминава през всички върхове на пентаграма. Петте върха съответстват на петте велики добродетели – любов, мъдрост, правда, истина и добродетел. Условно се назовават глава, крак или ръка на космичния човек, който целият пентаграм символизира. Движението на двойките през тези върхове показва, че разумният човек прилага тези велики добродетели в живота си. До сега предимно се е говорило за добродетели, а сега вече трябва да се поставят в действие, да оживеят в живота на човек. Психичното действие на пентаграма е именно това. Неговото изпълнение съдейства за прилагането, реализирането на добродетелите в живота на човека и на цялото човечество. В своя духовен път човек работи последователно с петте добродетели. Гради своя живот с силите, които те съдържат. Чрез пентаграма се дава подтик на цялото човечество да се приведат в действие петте добродетели. Пентаграмът показва и целият път на развитието на човека и духовните етапи, през които той преминава в пътя на своето развитие. Живия кръг на паневритмията е емблема на един съвършен хармоничен живот, към който човечеството се стреми. Той е предвестник на една нова възвишена култура, която иде. Той е жив център на силите на разумната природа, които действат сега в човешката душа. Пробуждането на душата е зазоряване. Един вътрешен прилив на светлина, знание, сила и живот. Ведерината се проявява. Разумни, напреднали същества участват в това явление. Те го създават със своята мисъл. Душата се пробужда за един нов живот. Божественото слънце изгрява. Настава ден. Настава време за учение и работа.